върху бреговете на реката, която тече през гора. Природата обаче вече е определила съдбата на тези динозаври. Долара се миризма на дим. Тя предизвиква ужас. Задава се огромен пожар. Диплодоците побегват, но теглото не позволява да отделят от земята повече от един крак. Така че въпреки опасността, те едва крепят. Но огнените езици ги догонват бързо и през нощта се разразява огромна огнена стихия. На треба на огъня се надигат ужасените писъци на динозаврите, попаднали в неговия капан. През юнския период такива пожари са рядко, но са могли да бъдат опустошителни. Светлината на утрото огрява телата на горските динозаври, загинали в пламъците. От стадото на младите динозаври са оцелели само трима, които сега се скитат из откритата прерия. Тук младите животни се чувстват беззащитни. Те все още не са достатъчно големи, за да отблъснат нападение на възрастен алозавър. За младия женски диплодок, останалите динозаври, обитаващи тези територии, са съвсем чужди и твърде големи. Това е брахиозавър, 13 метра висок за проход, който намира храната си по върховете на дърветата. Този вид динозаври без усилие достигаше шарки и млади листа, които са недостъпни за други динозаври. Наистина са огромни. Този възрастен екземпляр тежи над 70 тона. Най-голямото животно съществувало някога на сушата. Младите диплодоци не могат да мерят ръст с него и това налага бързо да потърсят закрилата на стадо от възрастни животни. Над пустоща, осеяна си голисти дървета, се носят призивните викове на младите животни. Възрастните животни неотменно реагират на този. Ма не, мама ти! От младите са останали само две и те имат нужда от помощ. Кое? Чакай, бързо, мама. Кръчето сега ще го целувам.